Здравейте, приятели! В днешното видео ще снимаме как играем на Roblox на един Елен, дето са изгубени 4 деца. Трябва да ги спасим. Казвам се Мими Елюдум. Чакай да го напиша. Аз ще го пиша. Само да ви кажа. Сега как трябва да го напиша? Робокук. Ето го. Написах Елен и готово. 99 дни трябва да оцелея. Това няма как да стане. 99, че игра сам. Айде бе, беги бе, психопат. Сега сам. Ето, както виждате, за първи път влиза в нея. Това така ще го нашамарам. Тук така едно. Тук так. Айто ще изима бе. Так, клечка нема да ги взимам. И аз не знам що. Защото е тъпа. Не трябваше да игра сам. Хора. Честно ви казвам. Аз съм пази много бара на тази игра. Може да се обиждам, но не ме интересува. Аз съм гати много бара в тази игра, честно. Добре де. Не, това друго е това. Айде де ба. И съм ден едно все още. А това Елен така ще му разбие грозната му цунка, че... Той бие ли са? Абе май ми изглежда опасно за това, че няма да го убия. I'm not тук так. Не ми трябва заек за някакъв крак. Крак на заек. Гледай как не мога. Хора, няма крак. Но поне има храна. Крак няма, ама храна има. Само да не стане тъмно. Добре, точно 5 съм мисля. Има къща. Добре, отивам при къщата. Има чест вътре. Окей. Как не мога да затворя вратата? Дано да има нещо хубаво. Моля те. Ах, патронки. Патронки, мадон. Опа, нещо не се чули да. О! Трябва ни. О, не. Хора, наши какво? Ще седа тука. Хора, много ме е страх. Хора, страх ме. Страх ме, ако тъпи Елен ма фане. О, не.
Страх ме е. Ради мой братовчето да. Алекс, само сега не мога да дигна. Чакай. Да видим какво ми е писал. Това моя братчет. Гледайте го какви глупости е изпратил. Батко, сере ми се чеки снимат на гъщите. Мале, хора, какво гледате? Майка от подел нещо. Гледайте. И лайното, майко мила. Казва се Алекс. Само да ви кажа, че той пише бавно. Хора, да ви кажа, абонирайте се за канала и оставете един лайк. Всеки ден ще правя видеа по 4 клипа. По един клип. Един път бех направил 4, ама вече един, като видях колко е трудно, няма да мога. Без това 4 не съм ги качил още. Не мога да ги кача. И чакай да му напишем, че то не е повърнал. Че хората, той ми написа, че е болен. Ето, ако искате да ви върна. Къде беше? Алекс, какво? И тук съм болен съм, пише. Повръщам. Пак. Вечерта не можем ли да си говорим? Вечерта си говорим, ама ако не спи, Мими, какво? Що не ми отговаряш? Той малко напише грешно, ама какво? Какъв файл? Откъде да знам и аз? Аз съм шефа на къщата. Какъв шеф бе Алекс? На къщата ми. Ок. И тук направо мога да... Мама си дойде. И тук ми слуша, мама ще дойде. Какво да направя, майка, че ще дойде? Да кажем. И какво да направя, че майка, гледай го то, майка ти и е додела. И какво да направя, че майка ти си е додела. Фак.
Без да го оставим той, да си играем на Roblox, само на друга игра. Няма да на Roblox, ще играем на... Ето тази. Гуми му трябват на то. Пирас. Ще снимам даминг видео. То. Айно, ай, цикерек, чукучак, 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 чукучак. Айно, Мама, я пупсик. Привет, пупсик. Това е баси грозната гума, бе. Няма да чакам реклами. Това вече е хубава. Чапа да ги пръскам цялата, ето и тук е така. Хубаво ли? И да ги измия, но то па там не се види. Пак се има ръсна там. Деба тия реклами, грозни мръсни. Айно най-цукота конуна. Хола, напишете в коментарите кой ви е любимия Брайнрунд. Аре, ма мисля, че не мога да слушам канти. Направо войно си. Не мога да слушам направо. Верно, хора. Колата вече е станала убава. Абе, тук малите се могат да пи. Ами там отпреди. Айно да бъде грозно все пак, нали се? Да, нали се е грозно. И какво? Нищо не спечелих от това тему. Мошенници. Не бе, хора, базикам се, просто нямам тему. Абе, жълта си е по-добре. Да. Мамичката ви шеба, грозна шеба. Хора, ще играем на Roblox. То се е видяло. Ще играем на Roblox. Защото тъпите игри имат реклами. Ще играем на ето тази. И ще крадем на хората нещата. Ха-ха-ха-ха. Само ако не ме шлепнат, де. Ако не ме прибият. Мама му тепа. Едно, два, три па, тропа. Вече го нема. Тук съм крадел някои неща, ма сега ги продавам. Не.
Чакай. Чакай, бе, хора. Игра. Хора, каква е тази игра, бе, хора? Чакай, хора. Не разбирам. Каква е тази игра? Бе, Букук. Букук. О, да. Само да не го се отворят. Ма затвори сега, няма какво да правя. Освен да се откръм, това. Това мога сам. И да не може да ме оцели. Glorbo fruttodrillo. Lionel Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Мале така ще Glorbo умра вече. fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Ай, стига, ма! Ха-ха! Видяхте ли, хора? Glorbo Тя fruttodrillo. дори не може и вече има Glorbo такова. fruttodrillo. Гледай! Глорбо. Ни? Излезли. Сега ще ви да откранем на то. Орангутини. О, не! Ще му откранем бомбомбини газини. Бомбомбини газини. Добре, ма няма че крада нищо. Знаете ли какво ще откранем на този оркалело оркала? Бомбомбини газини. Бомбомбини газини. Бомбомбини газини. Мале, колко много парички ще ми даде то оркалело оркала. Оркалело оркала. Bombardiro crocodilo. Крокодило крок. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Orcalero orcala. Bombardiro crocodilo. Оркалело Bombardiro оркала. crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Чак. Секундите. Няма чака мич тук да седа. Просто се банвам и това е. Няма как стане да чакам 5 века. Искам да открана на този оркалело оркала. Но този не ми дава. Chef Crabracadabra. Шеф Bandito Bobrito. Бобрито бандито. Ето го шеф Бракадабра. Не това. Бандито Бобрито. Ей! Чакай. Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini. Blueberito bandito špionino Team Cheese. Team Cheese numero trollicina. Buone cambalabu, tum saur, detta ne mogo. Scoccio va svini bombandini. Blueberrini octopusini. Cavallo virtuoso. Сега това ще края на вас 1 милион. Шеф Бракадабра, не! Не, хора! Не трябва да заключвам. Фрули фрула и пингвино, бла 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 бла. Фрули фрула и пингвино, бла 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 бла. Барелина капучин. Майко мила, хора, трябваше да продавам моите неща. Бомбомбини гозини. Бомбомбини пицанини. Ми къде е бомбомбини гозини? Ballerina cappuccina. Бомбомбини гозини.
Точно асасин. Това е Roblox. Това си е... Но това е хора. Не знам. Това е... Не знам. Може. Аз просто е по-стъпка. Хора, няма откъде да открадна нещо. Като го натръскам. Scimpanzini bananini. Мале хора, каша и пия. Чакай, тук какво? Ето ли? Еми, но не толкова има. Ние почти имаме толкова. Трябва да сме поне до тук е. Ба сега. Баси, путката грозна бе, хора. Тия моите две такива. Бомбомбини гозини. О май гад. О май гад, хора. О май гад. Бомбомбини гозини. Бомбомбини гозини. Аз съм тралалило, тралала, ха-ха. Тралалило, тралала, никой не. Аз бя ябълка. И съм бомбомбини гозини. Не, брат. Това ако мога го прибия. Не мога. То е друг. Как па не мога да скачам? О, тази такова направо ще ги убия. Хора. Аз съм на първи левел. 70%. Бърбър патапин. Бърбър. Сега това портокал ще се го таковам 5 часа. По едно. Бомбомбини газини. Това поне. И то ме бие. Аш! Ето го това. Ето това, ма да сничко нещо. Не ябълката не бие. Чакай да видим тук. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Нека да видим дали може. То се лириририра. Дори мога да убия това нещо. Не. Пак не мога. Потъпим. Потъпим. Никой не мога да убия. Никой може, ама не и аз. Потъпим. Да, пъти ми спадна това. Бомбомбини гозини. Дано ми се падне хубаво. Дано монате.
Монати. Точно това най-хубавото ми се падна за 45%. Его камело буфа фардели. Хора. Това пиленце сега на 100%. Хора. Она. Ко стана тук, бе, Коко? Fratello Bombombino Cosini, fratello Bombandero Crocodilo. Това няма шанс срещу мен. Не, ще му убия. Не, добре, не си, това пиленце мога бие, бе, да пим още повече. Добре. Как не мога да бърз да пим и да бегам на бърз? Коя да убия това, значи? Това пия? Не. Тая лук. Какво е, татко? Scimpanzini bananini. Wa. Кокосини. Шимпанзини кокосини. Хора! Убих най-пиленцето. Шимпанзини кокосини. Burbaloni lulilolli. Бурбалони лоли. Какво е това бурбалони лоли, бе? Капанено кокосини. Бомбини. Но той протокал ма не бие, ама аз 5 часа ще да го направя с тралала. Трябват ми 500 за друго. 500 след това да убиваме. Нямам шанс срещу него. Просто. Няма никакъв шанс. Никакъв шанс нямам срещу него, просто хора. Просто в едно пиленце му убивам, само е това. И fratello Bombandero Crocodilo. Fratello Bombandero Crocodilo. Убих портокал. Давайте коля 500. Brr patapim. Patapim никой не ме добие. Дори и ония жираф не ме добие Patapim. След това ще бъде дин-дин-дин-дум. Гледайте колко бързо. Малин, направо го убих. Малин, направо направихме сумка на едно. Нали 350? Ами, не успявам да го бия бърбър Patapim, ама. Ма нямам шанс. Няма да го убия. Кестрена. Поне Кестрена не ме убила, ама. И повече от бърбър Patapim. Ще го убия. Кой буквално би трябвало да убие такова? Чакай. И какво? Yes. И fratello
Не мога да убиям този Кестън. Кестън ли? Какво ли е панали? Как го ядат план? Катерик ще го яде пани. Ще трябва да убием ябълката. Ей бе, тъпинце. Давайте, ще станем. Ще станем 300, ще станем 1000. Udin din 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 dun. Madin din din dun. Сме вече. Няма шанс. Левел 8, аз съм на левел 6. 4, 5. Не съм да убия един Кестън. И правцело бомбандира крокодил. Мале, аз ми взимам 100. Мале, хора, така много бързо ще стане. Отколкото... Мале, 700, 60, 500, 400, 300, 200, 100. Айде, майко, колко да е тук Кестън. И бърбър потъпи. Сега да убия бърбър потъпи, ама... Няма шанс да убия бърбър потъпи. Не, бърбър потъпи. Няма да го убием този бърбър потъпи. Папа от един път. Това още не мога от един път. Но го убивам. Все пак. И фразила бомбандира крокодил. Ей бе, да. Fratello bombardiera crocodilo. Chimpanzini cocosini. Успеем да убием пак Кестън. Мисля, че ще стане. Кестенявката. О май гад, има ри-ри-ри-ра-ри-ра. Това направо не искам да го бия даже, хора. Какво? Ри-ри-ра-ри-ра, но не мога да ме оцели. Вижте го къв тъп. Не мога да ме оцели. На бърбър потъпим. Не мога го убия, също ама ще го убия. Ри-ри-ри-ра-ри-ра също ми помага. Мушким да е. О, няма шанс. Шанс също такова. Мислям пак да убия този кестеняк. Нямам друг шанс. Сега да убия тъпия кестеняк. Айде бе, гледай, натискам го и не ще. Той сляка малко почивка, тон дин-дин-дин-дон. Много пасак, нали е силен? Гледай, а. Лири-ли-лари-ла. О, хора, аз съм лири-ли-ра-ри-ра. Ахел. Би трябвало да мога да убия бърбър потъпим, ама не се надявам. Да, убивам бърбър потъпим.
Чакай да видим Кестена. Кестена дава повече от Бърбър Патапин. А пари ри ра, още повече. Право ри ра е босът. Хора, още малко съм на втори левел. Тоест не на втори, ами на такова. На 8 левел. Хора, буквално убивам Бърбър Патапин с грозния му голем нос. Бърбър Патапин. След това ще съм шпионирал Горобиро. Мале, не побил. Аз трябва да убием Бърбър Патапин. Трябва да убием. Не, все пак не. В Кестена ми помага повече. Ура! Убихме Кестен. Още един Кестен и направо ставам 8 левел бомбандиро крокодило. Аз пък и ставам шпионило Горобило. Ставам. Айде пари дина. Еш. Още не съм. What? Да, още не съм. И фратело, как... Пипи поп. Пипо пепе. Какво? Пипи копа, пипо пепе? Чакай, на 8 левел съм. Бонека Амбалабу. О, хора, това тук са вече други. Поне чувалът не ме бие. След това ще съм бомбомбини гузини. Но не е верно. След това май ще бъда бомбомбини гузини. Направо ще съм бомбомбини гузини. Това по колко... как не съм бомбомбини гузини? С това много лесно. Не. Аз съм лесно. Не, това му уби, не. Пак ще убиваме тъпия букук. Това е нещо. Бомбомбини гузини. Сега пак печата криво. Чакай, имаме подарък. Айде бе, гледай. Гледайте, само гледайте. И сме бомбомбини. Бомбомбини гузини. Да. Хора, бех прав, бомбомбини гузини съм. Бомбомбини гузини. Тук една муха лети около мен. Ама то с още е хилев. Не искам да ме убие. След това ще бъда... Не знам какво ще бъда. И аз. Айде де. Това нещо. Аз го па това му убил. Малко се доближа. Не. Дори не... май съм го докоснала, ама се мета. Лавака Сатурнита. Никой не може. Фак, тя 3 милиона. Това е по 1 милион, нямам шанс. Сега си... на това имам шанс, ама нали ще го успея. Не мога успея. И това е 1 милион. Реди.
Откъде да знам? Гледай. Айде бе, баси бомбомини лозинито. О, фак, мен, бро. Тамо как ще ги натръса. Ще играем на друга игра, но пак ще бъде Brain Room. Това, че моля те. Стила Brain Room. Чакай. Тем. Ещ. 3 часа. Това е пък хубаво. Това Брейнрунд ли? Да. Поне Брейнрунд. Still a fit a Breyron. Ей, fit a Breyron. Ora, сега ще дода. Сега идвам. Тук съм. Това. Кой аз съм тук, бе. Чакайте малко, че тук е сега. Таз ли, бе? Таз ме е тъпчка. Тъпчка. И фратело бомбандиро крокодило. Fratello, bombardiro, crocodilo. Чакай, ще напишеме. Чакай. Food. Food your food your Breyron car. Food your car. Тази игра си ме играл, но не от телефона. Буквално, ако няма такива, ако няма богати, излизам. Ако има богати, т.е. много богати, няма да излизаме. За да му искаме розовото и направо ще бъде супер. Има богати. Не ме интересува колко са, ама има трилиони богати. Буквално не е богат. Ще излезем и пак ще влезем. Това значи. Защото има трилиони, а не безкрайност. Това е драконов плод. И Fratello бомбандиро крокодил. Аре бе, тъп телефон такъв. Аре бе! Чакай поне да се огледаме така дали има. И Fratello бомбандиро крокодил. Добре, виждам. Няма. Хора, чакайте да се направим. Ето. Как да го... Аз въобще имам ли по това? Хора, аз го нямам. Имам го. Излизам. Бати тъпто.
Хора, сега май трябва да излезем 1000 пъти, 1000 пъти или повече пъти да излизаме и да влизаме в тази игра. Влизаме. И фратело бомбандиро крокодило. И фратело бомбандиро крокодило. Чакай, ще се огледаме още. Ето така, дали има богати. И още от сега виждам, няма да играем тая игра. Хора, не ме интересува богати, не богати, просто влизам в тая игра, за да можем да играем, просто да играем. Играем, а не да си седим и да си излизаме, и да си излизаме. Дай сега пак да влизаме. Хора, ще ми чакате малко. Crocodilo. Oh my god. Oh, то си по-богат. О, то не му пише, бе, хора. Мам, пенките не ми стават. Това не е рекол само тесно. Не ми стават. Жена, отиде, Мела.